Вера Мутавчиева Летопис на смутното време Въртопът Зимата се стори безкрайна на мъжете от бекярските удаи. Чак не им се вярваше кога запролети. То тази година пролета дойде наистина късно в Гралво. По Почифлиците отново окапаха деца и старци. Всеки, който нямаше по две души. Зиме пътищата и кърът опустяват. Таскитниците не можеха да поминуват от той оной Нямаше как повечето заловиха някаква работа. Черкезинът, да речем, се глави у един касапин да му даре стоката. Мустафа на бички джийницата. Само Вели, за той, че беше сладкодумен, прибраха да вари кафе на гостите в хана и да ги огощава с приказки. Другите скитници му завиждаха, за си седеше на завет до оджака с джезветата. Покрай него се грееха затиснати в брезник от виелицата ябанджии или закъсали султански пратеници. А Вели с една ръка стискаше дръжката на джезвето, с едно око мяркаше да не изври каймакът и разправеше, разправеше. Тая чували ли сте? В Малатия ми я разказа един дървиш. Някога затворили в лудница Божи човек. Дявол знае защо, пазачът го нарочил и по цял ден ще го мъчи. Ту го срита, ту го подкара да носи вода. Тогас, слушай, слушай, иде най-чудното. Огодникът Божи взел да му се вестява на сън. Олови го за краката, влачи го, страхоти! Добре, ама пазачът! И абанчиите седяха, превърнати в слух, и преди да смогнат шавна, Вели вече беше подел нова приказка двама братя имало. Единът – Султанов везир, другият – Еснафлия. Защо се не главиш при Султана, брате, тъй ти да прокопсаш? Попитал везирът бедняка. А он е му отговорил. Ами ти, защо не заработиш, та да се отървеш от слугуване? Тя, тази не е за всяка глава бързаше да добави Вели, нали между гостите имаше и султанови хора. После подхващаше сладкогласно. Сега ще ви разкажа за езерото Сабанджа. На мястото му имало град голям. Ама един ден не щеш ли, в града влязал непознат светец. Предрешен. Никой не го пуснал в къщата си, понеже гражданите били стиснати. Преспал старецът как да е, хапнал какво да е, а на другата заран, кога оставил града, изкачил той баира и махнал с ръка. И какво станало? Кажи де! Какво станало, а? Не знаете? Та ще ви кажа. Из баира извряла река, текла, текла и заляла града. Само минарето му останало да стърчи някое време още. Стари хора го помнят. Да, така наказва Аллах пинтиите. Последните думи Вели изричаше търтено, за да подсети по-заможните гости, които се излежаваха край оджака, режеха пастърма и лисоджук, затискаха мръвките седри залци и пет пари не даваха, че разказвачът преглъща от скомина. А средна ръка и абанджиите сърбаха кафе, сушаха емени и чулове, дремеха, но седнеха ли на трапеза, там беше и Вели, на видно място. Тогава за кратко млъкваше и сам се чудеше как може да погълне толкова нещо. Вярно, изкарваше си го с труд. Понякога гостите искаха да им разказва докъсно, плащаха си хората. Мъжете в бекярските удаи вече отдавна спяха, прохъркваше по някой и под масите в хана, а Вели едва държеше очите си отворени и говореше – «За гроба на Гюлбаба чували ли сте?» «Хубаво, ще ви кажа. Кога султан Мехмет обсъдил Стамбул, присънил му се Гюлбаба. Добре ама...» И все така допетляно. Докато последният гост не речеше през прозявка. «Не доспали ти себе, яхо?» Чак тогава Вели сбутваше жърта в купчинка, Засипваше я с пепел и стягаше се на роговската до оджака. Заспиваше бързо, като сито дете, и се усмихваше на сън. Дали виждаше как Гюл баба му дава турба пари за строеж на чешма? Дали му беше смешно за джамията, подала прогизнало минаре над водите на езерото Рашида Дин баба къстамуни? Тъй или иначе, навели беше весело дори на сън. Сякаш целият свят бе направен, за да го весели. През зимата, която мина, само момчето не се улови никъде на работа. Струваше му се, че би се признало за надвито. Зато или е остави слаковец, своите, вярата си, за да стане на ново слуга. Макар, право казано, нищо да не излизаше от господар лъка му, макар все по-често да отпъждаше такива едни черни, натрапчиви мисли, ще рече, не само християнинът тегли в султановата държава, ще рече, и всред правоверните има мнозина ячираци по чершията, я слуги по хановете, я спахи без земя и хляб. Всяка нова мисъл от човека се ражда от корен някакъв. Имаха си корен и новите мисли на Фейзи. Беше преди месеци, през късната есен. В Граово тя превръщаше пътищата в жълто-червени реки, земята в безбрежно тресавище, прошарено от криви хръсталаци и самотни диви круши. Градът киснеше в това тресавище мрачен, премръзнал – но най-лошо беше в удеите при джамията. В тях нямаше от и огън, нищо, дето да прогони мазната влага. Оная заран другарите на Вели бяха се застягали, както всеки петъчен ден. Всъщност, тук останаха за зимуване само шестима от скитниците, които Фейзи бе заварил. Другите поеха на юг да търсят по-лека зима. Остана Вели, защото не искаше да зареже момчето. Уж не му беше никакво, а се боеше, че то пак ще подивее, ако заживее като единак. Заради Вели пък решиха да карат зимата в Граово дългият Мустафа, Черкеза и трима бегалци. Вели лепеше хората, както медът мухите. С приказките си заразни небивалици, с широкото си сърце без да усетят, мъжете от бекярските удаи вече бяха дружи на свои хора. Такива дружини сигурно изникват навсякъде, където някой благочестив подаятел е построил бекярски удаи. Скитници и бегалци, отритнатите от султановия ред хора с една дума, нощуваха седмица или месец гръб о гръб и подир месец разбираха, че ги свързва не само петъчният пилав, или общият покрив, ами нещо повече. Едната Орисия. И ето ти дружината готова. За какво дружина, ще питаш? За всякакво. За той и както казваше Вели. Та она е заран, дружината пак пое да си дири късмета. Само Фейзи не се навдигна от сламата, сякаш не мислеше да тръгва. Черкеза го изгледа с бялото. Отдавна му имаше зъб. Все викаше, че Вели много го гевезял. Аз не ще дойда, отговори на погледите му момчето. Няма подъртуи да ви искам от тягмата. Не бойте се. Сам ще си търся колая. Че защо да не дойдеш? Вели и сега не го сряза. Знаеше, Момчето до вечера би легнало гладно, ама наистина не ще посегне, що ме рекло. Днес може да не се размине, да ни пипнат. Вашата е лесна. Ще си вземете дърмите, където очи видели. Пък и да ви позапрат ден-два в хапуса няма вреда. А аз еничарин ще ставам. Кой би взел еничер из хапуса? Негова воля. Вели пак отстъпи без спорове, ако да беше уверен, че Фейзи се надява на пусто. Мъжете още не бяха се изнизали, а Фейзи чу как някой ги заговори. «Дюнмето тук ли е, бе?» Рипна като охапан. Не го търсеха. Най-седне. Щеше да стане Султанов Еничър, да забрави жалките бекерски удаи, човешката тиня, отена в двора на джамията – Нямаше вече да бъде дюнме. Разблъска дружината пред вратите, не се обърна към другарите си за сбогом. Какви другари ще са те на Еничаря Фези? Претича на един дъх няколко улички до Кадилъка. Струваше му се, че прекрачва самия прак на щастието. Имаше и такъв в приказките на Вели. Шемседин Ефенди седеше, както всякога, до мръсното прозорче държеше сгънат на четири лист хартия. Писмото. Писмото, а? Попита със суха уста Фейзи. Видя ли, че отговор дойде? Дойде, премяташе листа кадията. Той да ти кажа е твоето писмо, същото дето ние проводихме. Как? Не разбра Фейзи не искаше да разбере по право. Твоето, викам, не са писали нарочен берат. А върху писмото ти напреки, ето гледай, е минат драснал. Да се дадат един кат нови дрехи на новия мюсулманин Фейзи, син на Абдула. Само толкова ли? Толкова. Рекох ли ти аз да не се надаш, а? Рекох ли ти? Тя не става както я мислиш. От много време вече. Все не вярвах, прекъсна го момчето, че тогава... То вдигна очи и си пролича, че сега ще изрече той, дето не му дава мира. Тогава за кой дявол беше всичкото? Няма що. Редно беше да пита и се пита. А защо на Шемседин думите му не харесаха? Мигър наистина няма вече за какво човек да се пише правоверен. Рече си кадията. Ама защо оклюма, бе, момче? Заговори той почти гузно. Да не живеят само еничарите в тая държава. Хич, бива ли кахър да си слагаш? Ти ми дай годините си, младостта си, света бих обърнал. Може и аз да го обърна. Момчето вирна глава и простреля съдника с отчаяно зли зелени очи. В тях още имаше мъка, но и нещо повече. Дай ми този лист, речето. Някога, ако ме питат защо, ще им го покажа. Кому? Знам ли? Отде да знам кой е наредил така? Ала нали все някой трябва да бъде крив за всичкото? Той от ония е ли научи, дето се сбират в бекярските одеи? Е, нека от тях да било. С какво са по-лоши от другите? Като да забрави, че от заран не им рече едно на слука, понеже се виждаше вече и Ничарин. Тръгна си, а Шемседин Ефенди го спря. Парите забрави! Султановите пари за нови дрехи! Фейзи пое възълчето, не преброи грошовете. Не знаеше, че на тия грошове са му били ортаци и татаринът, що ги е донесъл, и сам си високоученият кадия на Брезник. Излезе. Ще рече, може и правоверен да не види хаир. Разсъждаваше Фейзи в подмокрената, студена удая. Ще рече и от правоверния смъкват по две кожи. Ама не от мен. Само от не е не. Мамицата им. Продадо душата си на Мохамеда и на дявола бих я продал. И пак не ще се потя за някого си. Не ще си имам господар. Ще научат те кой е Фейзи. А Фейзи не беше никой. Просто един човек, комуто бе стигнало до зъби. От този ден започнаха новите дни на момчето. На бегалците, дето уж бяха свикнали с него, то се чинеше неознаваемо. Мълчеше с часове. Не поглеждаше в очи никого. Сякаш се срамуваше, че се надявало да стане големец, пък е и на остана да се търкаля върху мръсната слама в удаите. Шъщисало се е! До сущ е изтървало посулата, викаше си Вели, а грижите му към момчето растяха. Но щом над Граово премина южният вятър, живна и то. От тъмно до тъмно Фейзи някъде се губеше, а вечер, прибереше ли се, прекосяваше с гъвкава стъпка двора, сядаше при другите Разговаряше. Страните му червенееха, очите блестяха. Новосъбудена, новоосъзната сила избиваше в плещите и ръцете му. Май прескача някой плед, мислеше си, Вели, че какво време му е? И се хиляше с всички зъби, доволен от своя скитнически опит. А никому не мина през ум, че момчето някъде се губи, защото се учи за мъж. На место нови дрехи беше си купило с султановите грошове пиштов. Не скъпо, просто оръжие. Всяка заран се измъкваше из града, заставаше на коя да е полянка, подреждаше върху салтамарката си на земи понгия за барут и почваше да свива фишеци. Сетне стреляше, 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 мереше се, залягаше, прибягваше, никой султан не е имал толкова прилежен войник, какъвто скоро щяха да имат широките друмища. Коршуменият писък застиваше в редкия резлив въздух. Коршумът пронизваше драките и младата тревица. А момчето чуваше само тия гласове, виждаше само каделките барутен пушек, усещаше само хладния приклад между пръстите си. Най-после бе станало свободен мъж. Но пролета дойде не едничко за фейзи. Усетиха я и мъжете от удаите. Някак весело и неспокойно беше сега там. Широкият път викаше хората си. Един по един бегалците напускаха чершията и се застягаха, макар още да не знаеха за къде. По цял ден кличаха пред удаите, припичаха се. Прибягваха за кратко под стряхата, докато отмине бърз дъжд и веднага пак изкачаха, за да огледат на широко небето. То, преваля не дъждовете се задържаха до Гергьов ден, ама за всеки говориха, че ще бъде последен. Не им се търпеше. За ранта потеглиха рано. Преминаха през чершията седра, бавна крачка, разблъскваха с плещи пазарската навалица и подхвърляха заедливи думи пред всяка сергия – Щеше им се да опре бой, а аеснафите преглъщаха и си траеха. Мир да е само. Отминаха последните къщи на Брезник. Между плевните се провидя бялата ивица на пътя. Пътят, пътят, пееше нещо неведомо у Фейзи. Ей гона, пътя към широкия свят. Той води и до морето, и към големите градове. И с него ще срещна добри и лоши хора. И стоя път ме чака всичко късметът и смъртта ми. Когато градът остана зад тях, а напред им светна полето, тъй зелено, та вземаше очите, момчето изпревари другарите си, сякаш се гмурна в дълбоката зеленина. Бързаше да открие още зад първия завой великото непознато през протанелите си ямени усещаше всяка гънчица на земята. Между пръстите му строеше хладкия вятър. Едно момче се галеше у света. Бегалците вървяха на дире, пак спореха. Този път за посията. Вели, той винаги и всичко знаеше, рече, че трябва да слязат много на юг. Там нямало големи крепости, а минавали едри търговци. Пък скитниците не щяха да вървят чак толкова. Мързеше ги. Фейзи и не чу какво оговориха. Но едва когато завиха в купом по оня път, който води южно, попита се «Защо все така става? Защо всички слушат вели и се водят по акъла му?» Вървяха вече от часове и вдигаха пошилка по белия път. Насам беше съвсем изпръхнало. Ако човек би ги гледал отдалеко, щеше да ги вземе за Султанови войници, тръгнали да се прибират подир последния поход. Почти помръкнало, навлязоха в клисурата. На той място реката ставаше тясна и дълбока. Биеше се в стръмно корито. Пътят мъчително се провираше по брега и. От две страни се издигаха каменливи скатове а отгоре, там където скалите свършваха, захващаше гора, тъмна и гъста, сякаш не я е газил човешки крак. Ха, стига! От това място по-добро здраве му речи. Тъде, на височкото, ще заложим посия. Два мина. Пък по двама ще стоят в единия и другия край над Боаза. Та да обадят, ако някой иде. И след това ще вдигат патърдия – сякаш в гората има барем 20 души. Пътърдията е едно на ръка. Мрачно се обади черкеза. Ама ти видял ли си подплашен кон? И такова съм хващал. Поне се сони митят, ни гърмеш го спира, ни дяволи. И да улучиш човека, конят го отнася. Каква ти е ползата тогава? Виж, да имахме и ние коне, че да гоним, ако до трябва. Намеси се неопитно момчето. Ей, че го рече! И смя се вели. Ти чул ли си разбойник на кон? Разбойникът трябва да зарасне за каманака и драките. Разбираш ли? Тъй, че и пилците да кацат отгоре му, защото го взимат за пън. Туря той пътя е на нишан и толкус. Чака. Ако падне, хубаво. Ако не, не. Целият майсторък е да вземеш на пътника акъла а подира ръкала парите. Дето ги мислиш ти, кон, гонитба, препускане, празна работа. Стигне ли тя до бой, я пътникът, я ти. За някакви смръдливи два трисет гроша. Не може да си скаже колко презрение имаше в последните думи на Вели. Някой би помислил, че цялата хазна не заплаща капка от скъпата му кръв. Тия после му разправяй. Сега нека намерим къде ще се спи. Изпълзяха горе в гората. Оттам пътят се виждаше като надлан. Същинска клопка, рече си Фейзи и потърси с очи бегалците. Те вече потъваха в гасталака, провираха се внимателно през потъмнялата вечерна гора. Спряха на малка полянка, обрасла в ягодови листа. Тук набраха съчки и стъкнаха огън, нахвърляха върху скуба на папрат чуловете си, хапнаха на две на три и заспаха, докато по един седеше да ги варди и да прехвърля кютуци в жарта. Преди да затвори очи, момчето огледа дружината. Пред черната непроницаемост на гората лежаха в ярко-червено мъжете. Дишаха спокойно, като чивчии, които утре чака си идба или копан. Срещу им беше се подпрял гърбом към светлината, за да вижда по-добре Мустафа. А над всички и всичко бе проснато небето, но не Граувското, черно и топло небе със съвсем бели звезди. Бели и големи такива едни някакви, не като какви бяха инакви. Блажено се отпускаше момчето, докато сънят го отнесе. Убиваха, ох, че убиваха камъните под папрата. съмнало момчето и вели лежаха на посия към средата на върлия скат, закрити зад транки и глок. Отначало Фейзи се мъчеше да си търси залагалка. лагалка как слънцето измества унази синя сянка върху отстрешния склон или как гущерите изпълзяват и застиват върху плочите, а около им пълзят безброй ситни гадини. После, когато Жега взе да пари темето му, май по задряма. Би заспало и съвсем, ако не го убиваха камъните. Сега се сети, защо Вели не ги разчисти. А Вели, сякаш нищо си лежеше бодър с часове. Види се, беше свикнал. Той проговори едва когато мярна, че на момчето съвсем додея. Иначе е хубаво да мълчиш, за да не си уручасаш с полуката. Ти какво? Да не баял диса? Чакай да. Той още нищо не е. Веднъж? Тогава бях самичък на факийския червент. Не го знаеш къде е. Четири дни съм лежал бъдева. И не, че на четвъртия ми провървявам и... Просто ми стигна до уши и се махнах. коцо злия място, мамка му. Ама днес ще тръгне. Баз държа. Има ли аджамия? Винаги потръгва. Лека е на Джамиите ръката. Та нека сложим на бас по два гроша. И един нямам. От тия, бе, дето сега ще обереш. Ти само внимавай, отваряй си очите, че може да минат уния тримата. Кои тримата? Тримата ахмаци. И имало едно време трима ахмаци. Срещнал ги някой и им рекал «Колагеле!» А ахмаците се скарали. Всеки викал «На мене рече!» Не е викал другият «На мене!» Стигнало до бой. А моня човек им дал такъв ум. Вървете при кадията, той ще ви оправи. Хубаво рекли и отишли. А кадията хитър. На най-глупави от вас се пада колагеле, отсъдил, Че кой от нас е? Я, я. Не се ли почука? Чука някой, вярно. Момчето прибеля, сякаш му се обърна сърцето. Идеше. Идеше из пътя незнайният още търговец с две дисаги злато. Фейзи се обърна и видя как черке залази като гуштер под шубраките. Той беше дал знака. Свлече се при нашите, изкара Пиштов. Трима са, прошепна той. Чурбаджия с гавази комай. Ще се обаждаме ли, а? Щем. Вели беше се прообразил. По изпънотото му в твърдено лице не трепваше нищо. Очите му се присвиха като цепки, а под ушите се издадоха корави бучки. Тъй яко бе стиснал челюсти. Сложи пиштовите край себе си, разтвори с ръка трънката, без да усеща как бодлите и го дарат до кръв. Дойдат ли при онзи камък, ще викна. И вие по мене. После, както Бог даде. Миг, два, десет. Момчето чуваше равномерен тътен. Блъскаше кръвта в ушите му. потила му се стичаше хладна пот. Ръката до болка стискаше пищова. Само да не разберат колко ме е страх, мислеше си. Само дано не я е обербатя. Ще гръмна в коня, така е по-сигурно, Божичко, нека улуча. Тоя път да улуча, пък след не да става, що ще. Макар, че ги чакаше, стресна се, когато се показаха на завоя. Търговецът май беше грък, млад, голобрат, пориза оседлото на черния му кон бяха закрепени дълбоки фунии, откъдето се подаваха дръжки на пищови, а калъчът му висеше на сребро обкован каиш. Гавазите яздеха малко назад мургави, мустакати арнаути с бели фесове. Ябанжията се оглеждаше неспокойно. Невъзможно бе и тясното да няма разбойници и не охлапваше юзда. Всичко това момчето схвана набързо. Насетне нещата потекоха тъй, че не си даде сметка кой беше викал, кой гармял и как стана цялата работа. Май най-напред бе чуло гласа на Вели, страховит като гръм. «Стой!» Докато мигнеш, търговецът стегна по водите, а с другата ръка вдигна пиштов. Стреля четири пъти, уж на посоки, а нас малко не улучи. Погласа. И веднага, що ми пиштова, бодна коня да побягна под крясъците и куршумите на дружината. Другите, двамината гавази, още стояха. С лица към склона те стискаха пищови и се вслушваха в гюролтията. Искаха да разберат, с колцина имат работа. Трябваше да ги задържат, докато господарят отпраши. Черкеза и Вели не напълниха отново. За какво? Изплъзна се рибата из серкмето. И както накриво се споглеждаха зад глугината, чуха до себе си самотен изстрел. Единият гавазин израмжа, наклони се и тупна. Тогава другият се сниши, та залепна оконската шия и духна да го няма. Стреляло беше момчето. За малко над теснината стана тихо, тихо. Насред белия път лежеше Арнаутинат, а конят му го душеше неспокойно, но без да мръдне. Ти пък защо стреля? Лицето на Вели беше пак същото. Познато лице. Момчето не отвърна. Не можеше да обясни, че е гръмнало от страх. Оплаши се да не го вземат заплашливо, че беше убило, за да свърши най-сетне и това. Кръвта бавно се отливаше от челото му. И Фейзина ново видя от срещния скат и цъфналите драки и неподвижното тяло на Рнаутина. На ново чу сладкия плисък на реката и тревожното прахтене на коня. Заслиза подир другите надолу. Застана с тях кралобития. Дали беше приклекнал и с опитни пръсти шареше по мъртвия гавазин. Той нареди едно до друго в пепелака ефтини пиштови, стар калъч, понгия за барут, кесия тютюн, понечи да изхлуе салтамарката на Арнотина, но се отказа. Не си струваше. А момчето стърчеше като замаяно до него, без да откъсва очи от трупа. Непознатият бе паднал ничком, та така и не смогна да го разгледа в лице. Но видя зато и пък нозете му, обути в прости, продънени емении. Оглушали, Фейзи! Дръж да го пуснем в реката! Пъхвърли две-три шепи пръст върху кръвта, че може да минат и други. «Виж!» – Момчето говореше с усилие. Езикът му бе се превърнал в грапава треска. Съвсем са му продрани емениите. Вели не го и погледна. Той сам някога беше убил за първи път, да знаеше какво усеща сега момчето. Зато и се наведе, сам повлече тежкия товар и го преметна във водата. Разтри с крак петното кръв. Сетне, отиде до коня. Животното се дръпна, но не избяга. Беше се втрещило. Смъкна от седлото почти празни дисаги. Развърза ги, надникна вътре. Пексимет, рече. Съде, Пексимет. И едно черже. Ней се, по-хубаво от хич. По-хубаво от хич. Помисли момчето. Убих за половин дисаги Пексимет. И едно чердже.